Ами, представи ни се с две думи първоначално. Ами с две думи, аз съм Макс. Или Мрак, познат от workshop-а. Dirty Chick съм, занимавам се с компютри основно. И да, ще ми се да продължа да се занимавам с писане за игри, ама да видим как ще стане. Ами, така да се върнем малко назад във времето и да ни кажеш няколко думи за тези времена, ще ми извинявай за пенсионерския израз. Как точно си спомняш българската действителност по времето и акцентирам основно върху образа на китна будка за вестници в понеделник сутрин, когато си бил на нашата възраст? Как да си я спомням, призмата е много различна, защото аз тогава съм бил, както казах, на вашата възраст, съм се интересувал от коренно различни неща, но не се е променила много отколко спрямо до сега. Единствено медията се премести от хартиен носител на дигитален, общото в интернет, ако говорим конкретно за това. Но българската действителност като цяло има някакви промени, ама сега за политика ще си говорим ли? Това е... в частност, ти как точно се случи да се включиш в колектива на Gamers Workshop? Ами, това е странно. Аз първо се сблъсках с форума, тогава още на EasyBoard. И един от потребителите там ме завлече в офиса, дори не помня за каква причина беше. Той от Варна, това момче, беше дошъл тук в София, не се видяхме с него, той ръхваме до офиса. Аз така не си бях купувал workshop никога, не го бях и чел. И там се наложи, аз понеже работех, още тогава работех с компютърни мрежи, им се наложи за диска към списанието да се свалят някакви програми, им беше спрял интернет и ходихме в моята работа до никое време да сваляме разни програми и демота. И станахме приятели. Така и в последствие Дидо, тогавашния редактор, реши, че може да ми използват тук-таме първо за някоя техническа статия, после вече и за игри като по-често и малко по малко, но усетно ме приобщиха към колектива. Ами, всички знаят, че Шопа беше най-праведното списание по това време и изобщо. Сега съжаляваш ли, че не сте били елементарни като някои други подобни медии? Тоест, да не давате толкова лично мнение и да не влагаш толкова много от личното си време в игрането и в писането, а може и по-скоро към по-мейнстрим неща да се насочите? Ами, значи не. Не съжалявам. Това беше всъщност част от workshop-а и част от нас. Ние не мисля, че някой... имаше някой, двама-трима, които си изкарваха парите с това. Но повечето хора ни беше като хоби. За нас беше важно да казваме това, което ни е на сърце и да показваме това, което вярваме, че е истинско. Беше до голяма степен забавление. И не вярвам, че дори да пишехме мейнстрим или поръчкови статии, сега ще е нещо много променено. Най-много да бяхме избутали още една година, да кажем нещо такова, но просто в момента се търси друго нещо. Какви точно бяха задачите ви в шопа? За какво натоварване ставаше въпрос, ако мога да използвам тази дума? Ами, задачите зависеше спрямо месеца и обикновено се състоеше специално моите. В написване на определен брой статии по определен брой страници. Всъщност не е определен, защото зависи, може да има игра, която е за мен. Ние бяхме разпределени по-скоро по жанрове, кой какъв жанр харесва и разбира. И така се деляха материалите. И ако примерно някакъв месец, в който има много рейсъри, значи аз ще имам много работа. Но общо взето в това беше, не съм имал някакви странични задачи, освен писане на материали. Не, да, от време като се чупи някой компютър и някой го прави и свиркат. Но това беше по-скоро между приятели, не е като някакви задачи, които да са ми зададени. Да ми издават фактури за това, например, ни заплати. Така. И сега да ни разкажеш за един обикновен работен ден в офиса на Gamers Workshop? Ами, сега аз не съм бил така ангажиран напълно, за да кажа, че съм имал работни дни и работно време в workshop-а, но много беше различно, защото зависи от периода в месеца, който ни хванеше. Обикновено в началото на месеца, след като излезе брой, имаше малко почивка. После се раздават материалите, кой за какво ще пише за следващия месец и се започва едно излежаване и то ще стане утре, няма проблеми. Всички сме такива лежерни, докато по средата на месец Дидо не започне да ни се обажда и да пише какво стана с материала, той трябваше да е готов преди 2 седмици. И в крайна сметка, в края на месеца всички се прескачат в офиса, сроковете са изпуснати
От печатниците ни чакат, ние не сме готови и такива неща. Така че зависи в коя дата ще попаднеш, работният ден може да бъде много различен и съответно персонала на различна степен изнервен. Стигнахме до неизбежната тъмна част. Сподели с няколко прости думи какво се случи в един красив момент и защо списанието спря да излиза и какво се случваше с пазара по това време? Списанието спря да излиза поради простата причина, че нямаше пари. Не защото не сме искали. Няколко пъти то фалира така или иначе, беше спасявано от разни хора, различни, които имаха възможност. С пазара не се случи нищо извънредно. Просто хората спряха да наливат пари за реклами по принцип в печатните издания. Не беше специално към геймърските насочено нещо, да кажеш, че не се кефат. По принцип печатните издания започнаха да се мират. Тогава много списания умряха покрай нас и не говоря само за геймърски издания. Айде егоиста, може би малко преди това. Тогава имаше едно интро. Много списания всъщност наистина сдаваха багажа. И ние с вълната си отидохме и ние. Нямаше как. Другите списания, които останаха, просто имаха външни фактори, които ги финансираха, така да кажа. Не зависеха толкова от реклами. Сега един лесничък въпрос, за да видиш колко сме ти благодарни от екипа, че се нави и ми стърпя въпросите. Кажи няколко думи и за продължността в България. Ще е тъпо да те питам за точна формула на успеха в подобно начинание, защото ако я знаеш, най-вероятно нямаше да ми я кажеш. Щеше да къртиш парите някъде, но кои са най-важните неща, за да успее България портал за гейминг? Бил той в хартиен или електронен вид? Изобщо в момента възможно ли е да има такава медия? Имам преди в писмен вариант, в списание. В писмен вариант не си го представям. Също ако знаех, нямаше да сме фалирали. За това е основно. Всяко може да си издаваме. Колкото е тъжно, след много разговори и наблюдения, формулата за успеха е да се пишат сензационни материали. Дори не е поръчки, просто се пише сензация. Да се търси азис, да се търси кой с кой си бил легнал, да показваш цици, защото се чете повече и такива работи. Текст, който се интересува, хората, които се интересуват от тези работи, вече имат много свободен и лесен достъп до всякаква информация. Ако искаш наистина да правиш пари, трябва да търсиш някаква сензация. Ако искаш да си cool, трябва може би да продължиш както беше workshop на времето и да разчиташ на някакво ядро, което да присламчи все повече и повече хора, но не е сигурно дали ще се получи. И последен въпрос. Ако някога просъществува такова нещо наподобяващо workshop, би ли участвал в поддръжката му? Би ли взел длъжността, на която преди си работил? Винаги да. Ние се опитваме да го в някакъв начин да го вдъхнем постоянно. Тази идея не е умряла. Като идея не е умряла. Това, че ние сменихме няколко формата и съм учили. Все още, ако изпадне възможност, ще дигнем екипа и ще работим, докато можем. Докато има смисъл. Следствие може и пак ще умрем, после пак ще измислим някакъв трети вариант и пак ще го дигнем и тъй. Life goes on.